Антонето тръгва с Мега Найт отзад срещу него Валкирия. Нова лама. И подобна ситуация, само че без Мега Найт. И сега пак ще имаме Войт. Войт от двете страни. Балона минава. Балона ще удари един път. И от страна на Крис. Крис балона ще го атакува. Другия балон няма да има да го атакува. Не, накосан. Донето е в лека да изгодна позиция. Няма да стигне времето 2 секунди, 1 секунда до края и Крис тръгва много мощно. Добре, показа нога Крис. Крис е категорично решен да си върне за миналогодишната загуба. Има за какво да отъчнава. Има, да. Сега ще наблюдаваме мега драфт. You shall not.